Господин Димов, в начало на подготовката от изпълнителния директор Румен Димов разбрахме, че целите са подобряване на класирането от последния сезон. Вашите надминават ли тези или се разминават по някакъв начин? Не, нормално е. Ние сме амбициозни хора и всеки един човек в живота, не само в футбола, когато постигне нещо, се надява другата година да го подобри, защото пък не е нормално да се надяваш да се случи нещо по-лошо. Знам, че ни чака много тежък и по-тежък сезон от предходния, но пак повтарям, ние сме амбициозни хора, знаем си възможностите и съм убеден, че ще си изпълним нашите цели. А каквото стане? Които са само подобряване на класирането или вече стана въпрос, че дори четвъртия ще има право на участие в бараж за влизане в А-група. Възможно ли е там да видим Созопол? Аз спортно-технически ще се опитам да подобра това седмо място и след това вече каквото се получи, има хора, които да преценят и да кажат, нали, но според мен реално трябва да гледаме нещата. Ще е много тежък сезона, въобще не мислим за такива цели за преследване на Първа лига. Аз си мисля, че Созопол е на мястото, където му подхожда. И съм убеден, че ако го подобриме, също ще е окей. Така че влагаме се в тренировките, работим всеки един ден, играеме колкото е клиширано звучи мач за мач и нека да се получат нещата. Аз ще съм доволен, ако направим това, което направихме миналата година, да дадем шанс на някои момчета да се докоснем до Първа лига, така че това също е удовлетворение за моята работа. Нали, работили сме добре, помогнали сме на някои да отиде на по-високо ниво, така че изпитвам удоволствие от работата ми. 4 нови попълнения видяхме на първата тренировка, няколко думи повече за тях и дали очаквате естествено още нови? Да, 4 нови момчета, амбициозни, говорил съм с всеки един от тях по-отделно и представих си моята визия и за това къде смятам, че те ще помогнат на отбора и с какво. Естествено, че съм ги наблюдал и съм ги гледал и внимателно съм преценил, че те ще свършат работа на нашия отбор. Доволен съм до момента от това, което сме взели. Борислав Будинов е един млад перспективен нападател, който съм убеден, че след един полусезон ще има голям интерес за него. Един млад защитник от Бургас, Тодор Петков, който също вижда се един прогрес в неговото развитие и също мисля, че има място в състава. Наско Ташолов, колкото и така малко, нали, да звучи, защото годините са му малко, но той вече има достатъчно опит в втора лига и съм убеден също, че ще даде едно спокойствие в защитата. И този път само ще гледаме. Ти гледай. Ти какво ще правиш? Какво? В играта съм. Кой ще победи? Колетата е естествено. Нова безплатна игра и 50 000 лева награден фонд от Паунсбет. Вратаря, Стамен Бояджиев. Стамен Бояджиев, ние сме много добре запознати с качеството. Той е бил при нас. Созопол също му помогна да отиде по-нагоре тогава и да се развие. Сега се върна и съм убеден, че не, нали, ще направи още една крачка напред, защото той беше в Димитровград. Имаме няколко момчета на проби, пак по наше желание сме ги поканили. Със сигурност ще привлечеме минимум двама футболисти, които да ни повишат конкуренцията и класата в атака и в полузащита. Това е общо взето. Господин Румен Димов, разбрахме за друго интересно име, македонско. Може ли малко повече информация за него? Откъде идва, на какъв пост играе, години? Стоянчо Вилинов. Македонец, играл е дълги години в първа лига на Македония от Академия Пандев. Последният му отбор мисля, че е бил Осогово.
но имам добри впечатления за него. Надявам се да покаже това, което може. И съм убеден, че ако това, от това, което съм гледал като видео и нали, и покаже тези възможности, ще е само в плюс за нашия отбор.